Правете си това, което трябва, а после вътре в залата ще кажа, че има пресконференция. Протестираме главно в две направления. Едното направление е за решаване на проблема с недостига на места в детските градини в Столична община. Тук по данни на сайта на общината, това не са наши данни, това не сме си ги измислили ние или изпукали от някъде, има информационна система за обслужване на детските заведения на Столична община, откъдето сме извадили информацията. Над 2000 деца са в градинска възраст и над 6200 деца в яслена възраст, които са чакащи. Това са над 8000 деца, за които няма места към момента. И това, че някои чакат за преместване, да, така е, но нали разбирате, че не може 2000 деца да чакат за преместване в други детски градини. Напротив, това са по-голямата част са деца, които няма място за тях в детската градина. Ние за това настояваме общината да състави една работна група от отговорни хора, които наистина могат да вземат решения, за да изготви един драстичен план, който да бъде за едно екшен бързо строителство на детски градини за следващите 2-3 години, който да бъде спазван по дати, разписано всичко, но в групата трябва да влезат отговорни лица като главният архитект или пък друг представител от направление архитектура и градоустройство, господин Барбалов или негов представител, който хората, които изготвят бюджета, госпожа Савина или нейн представител от направление инвестиции и строителство, просто хора, които наистина могат да вземат някакви решения за някакво строителство, защото другите работи... Общината се оправдаха, че откакто ГЕРБ е на власт, 92 детски градини са реновирани, построени, отворени. И твърдят, че вече проблема е в яслените групи, а не в детските градини. Аз, както казах, в детските градини също има недостиг 2000 деца, но дори да е така, нека строят ясли тогава. Но въпросът е такъв, че те казаха, че 16 000 деца за последните 10 години са нови места са отворени в детските градини, което въобще не е така. Напротив, просто наблъскаха по 40-46 деца в група и така приеха голям брой деца. Разбира се, има и нови детски градини, не може да кажем на бялото черно, но въпросът е, че има много, пренаселиха се групите и по този начин се приеха 16 000 деца. В никакъв случай няма открити нови 16 000 места за последните 10 години. Кажи ни за оставките. Оставките, това е другото направление, за което е нашият протест. Ние много, вече една година се опитвахме да не се стигне до искането на тези оставки, но тези хора показаха, че не може да се работи с тях. Показаха, че нямат желание за работа. Всякакви сигнали, които достигат до тях, им се отговаря абсолютно демотивиращо или в друга посока и стратегията им е така, родителите, които подават тези сигнали, се откажат, но ние не се отказваме. Другите сигнали, отговори, които получаваме ние след извършени проверки, са, че има нарушения. Да, има нарушения, но няма наказани никога, което доведе до нови нарушения. Сега през септември месец в детските градини ще постъпят в почти половината от детските градини отново неправомерно приети деца, което го правят съвсем свободно директорите, защото знаят, че никой не ги контролира и най-вече дори да ги контролира, никой не ги наказва. Крепям абсолютно всички родители, чието деца са останали некласирани, нашето е класирано, но пък системата ме принуждава да пусна на една година на ясла, да не се използвам до те години майчество. В тази година шанса ми беше 100% да я приемат, другата е 20% да я приемат, което е пак една неотлично работеща система. Да, не сме най-трагичния случай, да, спасени сме, както се казва, но това е нашия случай и ние съответно се ориентираме по него, но пък подкрепям абсолютно всички хора, чието деца не са приети и съм за това да се построяват нови градини и ясли. Трябва ли да отпадне тази система и за всяко родено дете да има място в градината?
Системата не трябва да отпада, система има, просто трябва със сигурност да се усъвършенства доста. За всяко родено дете би следвало да има място. Говоря за електронната система, по която се класират. Отпадне ли този вариант? Аз смятам, че е окей. Електронната система допринася за това да няма по някакъв начин така, влизане по незаконен начин, така човешкият фактор намалява и системата би следвало да е доста солидарна към всички и да позволява на всеки при равни други условия да кандидатства и да бъде евентуално приет.